Нека най-напред да чуем думите на 135-я псалм. Алилуя, хвалете името Господне! Хвалете го вие, слуги Господни, които престоявате в дома Господен, дворовете на дома на нашия Бог. Хвалете Господа, защото Господ е благ. Пейте хваление на името Му, защото това е угодно. Защото Господ избра Яков за себе си и Израил за свое собствено притежание. Защото аз познах, че Господ е велик и че нашият Господ е на всички богове. Господ прави всичко, което му е угодно, на небето и на земята, в морето и във всички бездни. Повдига пара от краищата на земята, прави светкавици за дъжда, изважда ветрове от съкровищниците си. Той е, който порази египетските първородни и на човек и на животно. Изпрати знамения и чудеса пред теб, Египет, върху фараона и върху всичките му слуги. Той е, който порази големи народи и изби силни царе, Аморейският цар Сион и Васанският цар Ог и всички ханаански царства, и даде земята им в наследство, наследство на народа си Израил. И името ти, Господи, пребъдва до века. Спомена ти, Господи, от род в род, защото Господ ще съди народа си и ще се разкае за скърбите на слугите си. Идолите на народите са сребро и злато творение на човешки ръце. Уста имат, но не говорят, очи имат, но не виждат, уши имат, но не чуват. Нито има дихание в устата им. Подобни на тях ще станат онези, които ги правят, както и всеки, който уповава на тях. Доме Израилев, благославяйте Господа. Доме Аронов, благославяйте Господа. Доме Левиев, благославяйте Господа. Вие, които се боите от Господа, благославяйте Господа. Благословен да бъде от Сион Господ, който обитава в Йерусалим. Алилуя. Нека да чуем и отказ от Евангелието според Матей, 5 глава, от 13 до 16 стих. Вие сте солта на земята, но ако солта обесолее, с какво ще се осоли? Тя вече за нищо не става, освен да се изхвърли навън и да се тъпче от хората. Вие сте светлината на света. Град, поставен на хълм, не може да се укрие. И когато запалят светило, не го слагат под чиника, а на светилника, и то свети на всички, които са вкъщи. Също така нека свети вашата светлина пред човеците, за да виждат добрите ви дела и да прославят вашия Отец, който е на небесата. Амин. Нека да чуем размишлението от ежедневното молитвено ръководство Духовна манна за днешния ден, сряда, 19 август. Началото на служението си с младежите в нашата църква трябваше да започне от нищото, без материали. Макар че нямах идея какво ще правя, знаех, че Бог може да работи в живота на тези млади хора. Вярвах, че можем да работим заедно и да бъда техен пастор. Един ден Бог ми предостави възможност. Бях поканен да участвам в футболен мач с момчетата от квартала. Приех само защото знаех, че трябва да бъда част от техния живот, ако искам да чуят нещо от това, което им казвам. В началото на играта топката дойде към мен. Хванах я и започнах да тичам. Се сблъсък с едно от момчетата, успях да стигна до края на игрището и да отбележа точка. Само за минута всички тези момчета станаха част от младежкото служение в църквата. Служението като младежки пастор ме научи, че ако искам хората да се интересувам от това, което правя, трябва и аз да се интересувам от тях. Прилагам този принцип в работата си. Веста за Исус достига до хората, след като стана част от техния живот. Вярвам, че това е смисъл на въплъщението. Господи Исусе, помага ни да бъдем част от живота на хората и да отразяваме светлината на Твоята любов. Амин. А мисълта за да ни е, мога да споделям веста за Христос, като се интересувам от живота на хората. Нека се помолим. Господи Боже наш, всеки ден ние се срещаме с много хора. Всеки ден ние се срещаме с мнозина, които имат най-различни проблеми, които се нуждаят от Теб. Помогни ни да намираме път към всички тези хора. Помогни ни истински да се интересуваме от тях, от техните грижи, това какво ги вълнува, за какво купнеят, какви са в действителност. Нека да гледаме на тях като на човеци, които са създадени по Твоя образ и които се нуждаят и купнеят за Твоето присъствие. Помогни ни наистина да бъдем до тях тогава, когато те извървяват своите първи стъпки към Теб. Оставяме се в Твоите ръце. Бъди с нас и ни закриляй от всяко зло.
Нека Всемогъщия Бог, Отец и Святи Дух да бъде с нас и да пребъдва завинаги с нас. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде наистина с всички.